Този скок е почти толкова добър, колкото и Toyota Corolla Hybrid. Здравейте, фенове на Outlet Cars! Днес ще ви представя Toyota Corolla Hybrid. Под капака на този автомобил ще откриете 1.8 Full Hybrid бензинов двигател, 122 конски сили, автоматична CVT скоростна кутия. Салона на този иновативен японец ни посреща с двузонов климатроник, мултифункционален волан, който дава достъп до функциите на автомобила без да отделите ръцете си. Мултимедийна система Toyota Touch с Android Auto, Apple CarPlay, камера за заден ход, 3 режима на шофиране: спортен, нормален и икономичен, разпознаване на пътни знаци, круиз контрол, асистент за поддържане на лентата, адаптивни дълги и къси светлини. На втория ред Corolla предлага комфортно пространство за пътници с отделни въздуховоди за равномерно разпределение на температурата, ISOFIX захвати за детските столчета и широк достъп до седалките правят този автомобил добър избор както за семейства, така и за бизнес пътувания. Багажникът на Toyota Corolla Hybrid разполага с обем 470 литра, подходящ за семейни или бизнес пътувания. Днес ви представях Toyota Corolla Hybrid. Тя се грижи не просто за спокойствието, а за разхода и сигурността ви на пътя. Този, както и много други наши автомобили, може да откриете на outletcars.bg или да ни посетите за свободен тест драйв на нашите обекти в София и във Варна. Нашите автомобили са с доказана сервизна история и технически доклад за тяхното състояние. Очакваме ви!